на ножчетата. Днес продължаваме с представянето на китайчетата от Ревиза с едно много елегантно и финно ножче. Сега ще го отворим, естествено, както на всички, независимо от цената моделчета. Опаковката е стандартна за тях, с съответните атрибути, книжка, сертификат за качество, чантичка, кърпичка за почистване и ножчето е опаковано в клипче отделно. Сега ще го заварим. Това е модела CAM06 JC. Като той има братче, което е черно с черно острие. Ръкохватката е изработена от титан с карбонови черени. Да видим дали ще се фокусира, да го видите по-отблизо. Така, острието от М390 стомана, естествено с лагерчета керамични, както и на предишния модел. Много красив, много лекичък, 64 грама, просто страхотно ножче, с заключване фреймлок. Има хълка за поставяне на връзчица. Какво друго може да се каже? 205 мм общата му дължина, 92 мм острието, 3 мм е дебело. Не е много дебело, доста финно ножче. Така, сега ще ви покажа и неговото братче. Ето го. Също много добре оформен с златисти шайби, много му тичат на цвета. Нямат други разлики, освен цветовете. Много приятно ножче. Заповядайте при нас в магазина на Цар Самуил 93, за да го видите и да се уверите сами в качеството му, или на armsbg.bg. Това е за момента. Очаквайте следващия модел.